кой... Мен така баща ми вика. Мен така баща ми вика, ме не ходи казах. Как няма да легитимираш, бе? Ти се държиш нагло, разбираш ли? А мен така ми говоря, баща ти ми говориш мен така, бе. Кой ви е подал заявление да дойдете в туалетна? Ма ти нещо се обърка много, бе, ей! Ще ми говориш така на мен, да не си ме да не си ме право ти мен, че ми говориш на мен така ти, бе. И аз да представим кой си, аз да ги мире, бе. Представете се, Аз съм управител на... Аз съм председател. Ало. Абе, Наско, тук има някакви си майка, не мен не си баща ти ме говориш така ти на мене, бе. И аз да легитимирай кой си се представи, бе. Добре. Добре. Ти нещо обърка, майче, не знам, дойде ли. Ти нещо обърка между много време. Знаеш, само Куров, ние сме инициатива. Ама и аз се представете кои сте. И аз се легитимирайте кои сте. Дошъл ми тук някой да ми се прави една голям играч. Бе, дайте си имената, кажете кои сте вие, бе. Я викам полиция да ги легитимират, бе, аз не. Ама че... Ти на мен така не мога да ми говориш, господине, не си ма раждал, не си ма правил, господине. Обърка съм много да знаеш. Ти там да застанем на пеката, може. Оставя само папка. Не, папката не трябва да оставаш без нас. Да. Да видим. Тук гражданска инициатива, тук ти не можеш да говориш така на мен. Няма проблем. Ти мен не мога пред хората мен да ме обиждаш, да ми прекараш така. Какъв си личи да ми прекараш мен така, бе? Я се легитимирай. Дай си вземи документи. Мълчи ти нека. Не идей ми прекара да мълчи аз, бе. Не ми прекара да мълчи аз, бе. Ама какъв е толкова гой, бе? Я се легитимирай пред нас. Е, това са зелената. Зелената, черната мен не ме интересува. После дойде едно друго момче. Обясниха на него. Кой сте и за какво се борите? За какво се борите, Аз съм бе? председател на комитета. Кажете ми за какво. Кажете. Легитимирайте се кой са, господине. Чакайте една секунда сега. Аз присъгам тук полиция, не може да правиш някакви безразборни действия от твоя страна. Началника ви опратил. Който е вашия началник? Кажи му името. Спокойно, успокой се, човек. Не мога да сме спокойни. Ма ти мен няма да говориш така, ти не си направил мене, бе. Ма ти мен не си направил, че да ме прекараш така, бе. Ма ти се обърка с мене, бе, момче. Не, никой не иска да Идея да лъжиш. Хората, че искат да бият, хората ти казват, че сега ще бъде патрулката. Бяга, мен ма снима тук един си на Ще снимаме, ти къв си да няма да снимам. Инициативен комитет иска да набият, къв съм аз. Никой не те иска да те бие, бе. Идея да бягаш пред патрулката сега ще бъде. Лъжец, Долен! Що лъжиш хората, че искат да те бият? Изпрати молица патрулката. Кока, ние се обадихме на патрулката. Добре. Що бягаш от патрулката? Кажи къв си Благой, представих ли се кой съм, бе? Кой е толкова гой? Кой е толкова гой? Представих ми. Всички ти казват, че си инициативен комитет. Чакай, бе, ма спри се и кажи кой си, а ти не си казал. Кой иска да те бие, бе? Кажи къв си за какво става въпрос? Какво се бориш, бе? Добре, на нас Нека да дойде Нещо полицията. направили са на някой от вас. обясни. Вие не обиждате, ти държавен служител. не се легитимирате. Като си държавен служител, къде ти е бача? И аз ще те снимам. И аз ще те снимам. Ти си без бач, ти не си държавен. Нека да изчакаме и полицията. Ма ти в момента не си държавен служител, ти нямаш легитимация. Нека да дойде полицията. Ма колко дойде полицията? Нищо ще се разбере. Тя да ни яде хора, нали? Не я викнахме. А, така. Няма, ще дойде полицията, не се легитимира. Ама как Ти си държавен служител, ти трябва бача да чакай, брата, бе. Значи те е страх да се легитимираш. Ами що не кажеш къде сте, от което ти Чакай да седна, че... Седни. Искаш да въпием, вие сте нормален човек. Полицията ще трябва пак да седнеш. Ти като държавен служител трябва да носиш легитимация, да се вижда кой си и от коя организация си. Няма кой да чака. А ние сме го проверили сега последния месец. Вие трябва да имате възлагателно писмо от общината, с която тя ви възлага да направите проверка. Това не е важно. На кой поръчка изпълняваш? Кой ти е платил? Кой ви е платил на вас? Аз съм председател. Човек каза, че от инициативния комитет. Всички сме за какво съм дошъл. Благой, обясних ли за какво съм дошъл? Кажи. Показах ли ти каквото трябва? Показах ли ти каквото трябва? На кой си показал какво трябва? Чакай. Къде отиде другото момче там? Тук сме и ние комитета, не някой друг. Спокойно, бе. Ако си ме направил ти, ще ми викаш моето момче. Аз съм Георги Андреев, аз съм от комитета. Не може и така да ми говорите на мене. Чакай. Това момче обясни. Здрасти. Здравейте. Ми се легитимираш кой съм, ще ми кажеш кой си. Аз ще кажа кой съм, знам личната карта, легитимирай се като жител. Кажи ми, аз съм жено лице, представи ми се. Ние браним парка за вашите деца. Ние браним парка за вас. Добре, бе, чакаме полицията, бе. Тя ще реши нещата. Каква полиция, бе, господине? Каква полиция? Ти ми викаш моето момче, ти ме обижиш, аз тебе ще те осъдя. Ние не сме толкова балами там да нахваниш Моето някъде момче. от Балкана. Ти ли си ме правил, че да ми кажеш моето момче, бе?
Моето момче. Там сте Не, го само легитимирайте се. Ще помогна да се тръпне. Легитимирайте са, кои сте? Дай ми заповедта за проверката. Тук не вземаха раз парка. Не мога да знам кой ще за постава. Нищо имало проверка, да дали имало Няма молица, да не снимем. Как? Ето, снимайте я Няма и... сен. Окей, няма, снимем се. Точно така са граждански арест, разбира се, бе. Няма граждански арест, да. То си има начини за всичко. В крайна сметка, това ли господин Обейка? Че аз попаза тук парка, неговите деца се играят. По ваше искане ли? По кое искане? По ваше искане. И какво е вашето искане? Може ли да не го... Не, нашето искане е има ли вода. Нали това е, господин? Аз не съм го Мадария, виждал, на мен сега това ми Мадария, говори. тя е общинска, вас какво интересува? Значи още не е нанесен. Ма все пак някой ще се легитимира и вие какви органи сте Тя е на фирма честота. Тя на кое дачета? Не е на Байрак Сула. Ще бъде нанесено в кадастъра, това в МРРБ бяхме. Миналата седмица бяхме в МРРБ, категорични са. Какви ви искате информация от ВК и задействате тази държавна институция, която е пак общинска, ако не се лъжа. Не знам, няма представа за ВК. Не, ВК-то е част. Частно. Добре, и в качеството на какви ви искате... Ние банем парка, знам, ще не банем парка за... отношение да ви кажете има ли вода, няма ли? Нека да видя въобще какво е входирано. И аз не съм виждал. Ма вие сте адвокат, нали вие сте го написали? Не съм го писал аз. Нали, господин? Това е вашата идея, дали има вода или няма в общинския имот. Виж, както за това съоръжение искам да се провери, така и за тази туалетна. Нека всички да са наясно. Това също и вас касае. Разбира се, ама искаме да има просто една легитимация, господине. Някой се легитимира, кой какъв идва тук, като какъв идва тук. Аз съм... Ние човека не сме го справили за нещо лошо. Да, познаваме вас, ама молбата не, като правите нещо, обадете се, свържете се. Легитимирайте се, бе. А като си адвоката... Ама вие имате ли? Не съм писал аз му. Разбирам, обаче... Сега ми се Сме го да искате да няма Вас чакам, за да видите, че съм дошъл тук да си изпълня задълженията и да свърша проверка. Аз съм огледал, видял се, елате да... Ама в качеството на какво влизате да гледате общината ангажирали ли? Как ще видите в туалетната? Тя е общинска собственост. Ето го адвоката на Парадайс, покажи го документа и той не го е виждал. Тя е общинска собственост. Туалетната е общинска собственост и е била заличена. Ама тя точно за не може. Тя е на фирма Чистота. Разбирам, но вие нямате документ в нотариалния акт, не сте купили тази туалетна. Вие искате да... Този имот изобщо не е. Вие нямате право да влизате, ако нямате възлагателно писмо от не е. общината. С вас приключихме ли има ли още нещо? Ние приключихме, аз нищо не съм мислил. Вие какво ще изпълнявате? Чакай, бъдете полиция дори. Вие да се легитимирате пред полицията, кой сте? Вие частни поръчки ли изпълнявате? Що частни? Ама аз се интересувам той, бе. Ние сме хората, бе, господине, ние сме хората, бе. Ама ние сме хората, бе. Чакай малко сега. Този господин ми няма каза, аз този съм смен, ще инициативен. говорите. Не съм ти казал, казах ти, че има инициатива, но никога не няма да пипаш. Как няма да пипаш? Дай да я снимаш. Не затваряй, дай да видя. Извикали се полиция тук, ти да се легитимираш кой си, откъде си, що си и така. Действие тихо мълком, затова държавата е в това състояние. Нищо тихо малко, аз съм пращаш някой да стават скандали. Звънни, кажи, ще контролираме, ще кажа с действие. Господина току-що ми звъня. Ма това е действие адвокат, нали? Този има ли право да му снима така на хамо? Има право, да, няма право, той снима мене. Добре, не се карайте, моля ви. Ще ми каже моето дете, ти ли си имал право да ме, господине? Ма ние сме на Ама аз се легитимира кой си ти? Сега искаш да напиша едно съобщение по Фейсбук, че има проблем. Ама разбира се, да се не. Ама разбира се, как няма да има проблем. Няма да има проблем, това е генерален проблем. Ама огромен. Идваш ще легитимираш ми се и тогава кажеш кой си ти, какво правиш тук в този парк? Ей така наразаха тези дървета. Ей като вас. Ей такива като вас наразаха тези дървета, бе. Ей такива мишки. Имам мишки, имам заповеди. Ние сме се обадили да дойде по да ми говориш глупости. Ей такива като тебе дойде
дървета нашите лица, бе. Свърши. И те да дрезаха дърветата, викаха, Да, имаме къде, бе? заповед и показваха едни документи. И ако нямаше Обаче, нас, като му- нямаше нас, нямаше да може да отиме. Обяснете какво искате от мен. Не се легитимираш, кой си Ето ти? бе, нали му показах Ама на човека. покажи на камерата кой си Ама ти, не бе. ста да ме снима, какъв ще той Той е. има чакай Това нещо незаконно ли правиш? Ти си Не, платено лице, бе. Ти вземаш Ти си публична платено длъжност. лице, бе. Кой от вас се Вземаш представите? Утре няма да бъдеш на работа, нищо не Утре няма да бъдете народа, господин, ще имате Ма няма никакви проблеми. отговорност, съкратено, защото ние Няма сме никакви юристи, тук проблеми, икономисти, ние сме тук висшисти. Ма нямаш никакъв проблем. Ама легитимираме се, кажи ми, господин Андреев, аз съм ери кой Показах си. му, бе, ето, ма На той кой ще си е да показал, бе? Ама чакай се малко, пристига полиция. Ама Какъв е този фарчаш? за какво трябва да бягаш тогава от него да гоним, мен? За какво трябва да гоним тогава да бягаш, бе? Добре, нали имаш заповед от Такива като тебе отразаха нашите дървета, господине. Това не е тяхна Всяка собственост. дой патрулката ще направи един протокол. Такива като тебе отразаха нашите дървета, като тебе такива мишоци. Без запад, без нищо. Абе, обясним, че нямам нищо общо с тази работа. Лошо няма. Ти си замесен. Ти си Всяка като дой тях. патрулката ще направи един протокол, тогава ще се види кой какъв е и що е. Не, бе, нека Абе, се то да обяснява, бе. Нека се говори с него. Говори с този човек, бе. Искахме проверка. Да, Покажи го да го снимем. Имам ли право да го Ма разбира се. какво. Ето. Не, а той докато ни То каже, е- аз не мога да го Каза, не че е му тайна. сега чак ще легитимираш, бе. Ето, ето. Кой си ти, че не прекаш му момче, бе? Чета го на глас заявление от Paradise Gardens, село Мулдава, Тракия 1. Заявяваме искането ни да бъде издадено становище за удостоверение дали сграда за битови услуги, тоалетна, находяща се в собствения ни имот на адрес полковник Само Куров е водоснабдена. Също така дали е открита партида, ако не дали някога е имало водоснабдяване и партида, защо е била закрита. Надяваме се, че за точен и подробен отговор, цялостна история на описания обект в най-кратък срок скица. Може ли да ме отгледала тук детето ми? Това парк е мой, бе. Йоро, не е коректно това, дето го Ти прави. не се оправил мене, бе. Звънни по телефона, кажи, каквото е да се разберем. Няма смисъл да създавате напрежение. Не ми трябва. Няма смисъл да създавате напрежение, дразните хора. То ние не създаваме. Как не създавате? Е, така, решите дървета, е така, че... Не е коректно, да знаеш. Не е коректно. Чакайте, дървета не сме ги разали ние. Аз специално дървета... А кой е? Paradise Gardens. Имате ли някакви претенции? Ние имаме, че всичко извикали сме полиция. Нямаш и изчакаш, бе. Ти правиш провокация. Изчакаш. Ние не казваме, че ти си ги изрязал лично. Ти ме ли си оправил? Пред камерата. Какво искаш да си от мен? Като не е ваша, Това, какво че са интересува? направили... Да, ние не казваме ви. Моля? Добре, що? Ама е направено вече. Пак тече. Ние будни разбира се, българи, че бе, не. пазваме нашите деца, парка, бе, момчета. И виж, ще дойдете тук, ще ни прекарате наши калки, ли, бе. Вижте, наистина, Ма вие се объркахте тук с нас. туалетната е изключена от нотариалния акт. Смисъл, Вече е който вкарван. не- Знаем Не, това не, нещо. Добре, супер. И вие Знаем като го. адвокат, качеството на какво се интересувате чуш имот и то господин как ви оказва съдействие? А, така. Поръчки ли изпълнява? Платихте ли му? Платиха ли? Кой ви плати? Платиха ли да дойдете? Кой Какво се случва? Дайте ми думата. Да бе, кажете, Кой ви плати, платихте ли? бе? Кой ви В изпрати? момент аз работя във ВИК. Кой ви изпрати В вас? момент бе изслушай има бе. Да. Аз работя във ВИК. Ма Ма говоря ви на вие, вие ще ми говорите на вие, ясно ли? Не ми вика бе. Дай да го проверим Тази това. фирма, аз защо тази осъдя? фирма, тази фирма има заявление ВИК да установи за дали тук има вода или не. разлика. А? ВИК работи. Добре, Или в ВИК работи, а? Искате ли да се има голяма уточним? Платилиха ви. Тези хора, Защо преди малко се опитате да бягате наш представител? бяха тръгнали, Ма как аз ме догоних лично? Как свършихте работа? това работа има с вас. Кой е страна, господине? Това работа има с Бягате ли, вас. господине? Което е не си Не, влезе. каква работа имате въобще тук? Ти не можеш да влезнеш, защото е затворено. И ти казваш в момента, че ти си свършил Чакай работата. малко сега. Вие всичките тук, един през друг. Ма ние пазим парка, бе. Как искаш да говоря на тебе, бе? Аз не съм дошъл нито да си кажа. Тук са две Той не си човек, Той той не се прави Има някакъв Тук винаги ние браним парка граждани. Това заявление аз съм подписал. Ами колко е това заявление тогава? 3 минути след... Как се казва вашия Ами колко е това заявление? Ами що тогава човека не се представя кой е? Питай го като че не кръсти откъде сте. може да ви възложи да направите проверка. Спорно е така. Няма име. Да, не, ма то... Виж ме, само да те не е питам. хората. То няма реквизити, няма ти реквизити. Това е писано на ръка, между другото. Няма реквизит, няма име. Как го изпълнявате това? Това не Входящ номер. Кой го Изпълняващ номер. фирма? Кой, откъде? Кой е пълномощник? Кой е лицето? Вие, господине, изпълнявате поръчка. Частна Колко ви поръчка е платиха на то. вас? На Тахар Рахман.
Не бива да се стига до... Тук да правите джеми или искате вие, бе? Добре, как става? Име наред да правите тук джеми. Входящ номер, окей, ама има ли име? Към кое? Paradise Garden Residence. Кой е то? Човек трябва да има. Трябва да има лице. Има входящ номер. Ма колко ти има входящ номер? Ама ме изпратил моя началник, ще трябва да дам обяснение. Как няма да даш? Как няма да даш? Това е публична длъжност. Че ти имаш началник. Ако имате частен бизнес, няма да... Ама идваш тук и се явяваш като кой се явяваш тук, господине, бе? Ама легитимирай се, бе, господине. Къв си ти, какво правиш тук, бе? На кой се легитимираш, бе? На този господин. Айде да не викаме да... Тя се развикахме достатъчно. Айде сега малко по-тип. Идеята дали. Сега, на теб много добре ти е ясно. Дали имате тук до тук вода или няма? Къде да ми е ясно? Ама как така? Това е ваше съоръжение. Как ще е наше човек? На кой е пускал това? Това са държавни активни времилно. Къде да знам аз дали той има вода? Кой го е? Вашата организация трябва да го знае това нещо. Напълно съм съгласен, ама вие сте под една шапка. Аз трябва да знам той Кинев има ли вода или няма. Ама вие сте под една шапка, някой трябва да знае. Не искаме да се заядли, както виж намалихме. Дошъл съм Чрез такива процедури Ти имаш началник, това не е ясно. Теб те е изпратил някой. Точно така. Не искаме да се караме. Достатъчно се развикахме, достатъчно се караме. Казах, да. Но не е начин. Ами ние снимаме него. Това, което вие ти правите в момента, не е начин. Кой това чуш? Абе, дайте един човек да обясни не за са какво карай, е бе. въпрос, бе. Бе, казах, че 20 пъти съм председател, ако искаш Добре, повече. ела там да ти Ма обясня. няма пред всички там да тайна. Добре, ма ще мълчите ли докато говоря? Няма да мълчим. Как да ви обясня тогава? Ти още малко ще ми се караш и работи за теб. Как да ви обясня тогава? Вие вземате по-бързо. Звъни на 112 Защо работите за ВИК, снимате, вие работите с държавата. Вие правите... Вие имате частни интереси, бе. 12 втори път подай. Ама вие сте платени от частни интереси, бе. Така е, всякаха нашите дървета, бе. Нали вие сте председател? Да, той е председател. Как да ви обясня? Не, бе, при всички начинът, тона, който говорите, не е готин. не върви работата така. Извинявайте се, добре. Да изслушаме човека за една минута. Вие сте най-напред. Така, и сте. Инспектор във фирмен контрол във ВИК. Добре, и? Този господин или... Това е адвоката на... Той е представител, не го е писал той. И как не го познавате? Да, дойдох. Познаваме ли се? Не съм виждал И не сте се виждали никога. Окей, добре. Организацията, която той представя. Е, така се обърнете само да... Не искам да... Ма няма, не, аз не искам, ама то никога не го чута. която той представя, е изпратила това заявление до ВИК и което моят началник... Как се казва той? Атанас Атанасов. И на длъжност? Ръководител на отдел... Да, и това е идеята на вашата комисия. Кой си? Къде е заявлението? Ама то няма реквизити, господин. Добре, бе, сега, Чакай, ма няма, как да няма? Вие ни трябва да го приемат и да го изпълнявате въобще. Няма реквизити. Ми как не сте? На мен ми го дават това нещо. Ай, дават. Ми добре, ако ви кажат да се качите на блока и да се фърлите отгоре долу, пак ще се веднага. Найде да ви. Ето, казва ви. Той е платен, разбира се. Началникът ти каже, който ще горе скочи. Ма как да се разберем? Ма както искаш го толкова. Еми, как да се... Бъди щастливчета, паз да не те набият. Бъди това доволен. Да, моля да те види. Не, тук, ти колега забранявам те да хората. На мен не може да казваш това. Тук сме ние хората. Тук е нашия комитет, пазим за нашите лица. Парка. Кой сте? Добре, де, няма ли най-после за тази полиция? Защо ви искате да влезете в общински имот? Нека да видим, защото ние ще свидетелстваме, че искате да влезете. Чакай, докато те кажем ние. Вие сте искали да влезете в общински имот, неправомерно. Вие се чуете как да се зяжете. Не, не не ви отърва сега. Бълците ги за агнетата заплаха на Георгиов. Намерихте един човек. намерихте. Още малко ще изкарате, че аз съм осрядал дървето. Ама че ви сте едни от тях, бе, господине. Почвайте под молдо да работите, да изкарате... Инспектор самоотвърнен контрол във ВИК, моля да изпратете една патрулка на улица Сава Муткуров. Има подарен сигнал от нас преди 15 минути. Ай, не ми се прави на жертва. Не сме агитка. Гитка ли? Сме футболна агитка. Комитет сме ние. Инспектор самоотвърнен контрол, тук съм изпратен по една заявка тук от една фирма да извърши една... От една фирма? Аз сте го. Фирма, бе, кажи коя фирма. Режат и така нататък. От една фирма бил изпратен. От коя фирма? На улица Сава Муткуров, зад хотел Ленинград, тук където е парка. В парка вътре, то се вижда една група агитчи. Не ми пускат да си тръгна, защото те тук имали някакъв конфликт с фирмата. Не бъде срам, бе, вие сте и ви имате деца, не бъде срам, бе. Ами нали ви казвам, че тази агент. Ма и ви имате деца, не бъде срам, бе. Тук ще правите джеми.
Минарета. Те двамата бяха двама човека тук. Ама всички имаме деца, бе, Жорка. Ама за това го правим, да не го правим за нас, бе. Виж, аз те дървета, нали... Ама вие се подиграте с нас, бе, що ще им прекарат като господин, бе. Така отсакаха дърветата, бе, така незаконно. Като нямаше хора, ето тук кой да ги спре. Мишоци показват заповеди и с заповед за 5 дървета и всяко... 67! Тази заповед е незаконна. Вие в качеството на вие искате да видите туалетната има ли вода или няма. Вас кого интересува тази? За да... Искаме да видим дали въобще работи тази туалетна. Ама кой бе дал право вас какво интересува? Виж сега, Парадайс все още е собственик на имота. Ама няма, говорим конкретно за туалетната. Конкретно общинска. Тя не е ваша поднотрена. Тя е на фирма и чистота. И как организира? Защо не си подадете заявлението към чистота или към общината? Защо пък към ВиК? Ма защо към ВиК? Дружеството, което експлоатира, правата и обратно. Туалетната експлоатира ли? Ама подали ли сте заявление към това? Ние сме подавали много сигнали тук като живущи. Или да се направи тази туалетна, или да се събори. Значи в случая е добре, че не сме я съборили. Много сигнали сме давали. Значи трябва към общината да им възложи тази проверка, тъй като тя е общинска собственост. Вас не го касае по никакъв начин тази туалетна, защото тя не е ваша. Все че аз... Добре, ако аз подам искане да дойдат да видят за туалетна, ще дойдат ли да видят има ли вода, няма ли? Не. Сега следващото е да се види съоръжение. Има ли, няма ли? Има, ето го служи то. Те излезнаха документи за сградния фонд на 9-ти полк. Вие искате да изкарате нелегална туалетна. Не, тя даже е с акт 16. Той е с друг Тя е актувана общинска собственост 2001 година. Той друг подтекст няма, за да иска да гледа туалетна. Само единствения първа има нов факт. До 2001 година е актувана в общинска фирма. Това, че са го пропуснали в един документ, прокуратурата съвсем скоро ще започне проверка за заличаването на това. Нека да започне район Северен. Първо издаваха едно удостоверение, после издаваха друго. Значи всеки се понесе наказание. Николов, само звъна на него. Сега да имам, да ти иска обяснение, къв си ти, какво правиш? Аз ще ми къв си ти да прекажеш толкова много. Много си къв си. Много си ербат. Ще викаш мене моето дете. Защо не му се обадиш? Имаш телефона, ако нямаш да ти го дам. Аз съм да записал кой ми прекажете на мене, бе. И ще осъдя в съда. Добре. Стига си му снимал, вече ти казах. И от тук не може да мръднете, докато е полиция вие. Ти се радва, че си навсякъде ще си. Че могат да снимат. Значи опитвам се да се свържа с Спартак Николов, познавам го лично, в момента не ми отговаря на телефона, може да е зает, ако случайно ми върне, ще държим връзка. Искам лично да ми даде отговор на въпроса, какво прави този господин тук, в качеството на какво изпълнява частна поръчка. И що не се легитимира? Платени. Всичко е за пари тук. Ето вижте телефона, Спартак Николов. Всичко е за пари тук. Ето не дига, няма проблем. Може да има работа, после ще звънне. Надявам се. Така от всяка ден ще дадете тук, бе. На нашия парк, на нашите деца парка. Ще му търпим ли? Изпълнява частни поръчки. Няма право, тя не е собственик. Тук имаше една баба. Как ти се показаха, че са собственици? На база каза, че добре, ако напише едно заявление, те са изпратили както циганите, ти в момента си на циганите, всяка дървета. Така го приеми. Ние теб те приемаме. Ти в момента ти казвам, че си в тази длъжност влизаш. И те нямаха отговорност, те казваха, ние не знаем какво правим тук. Изпратиха на една да рязане по същия начин. Не, теб те приравняваме към тях. И езък, че имаш деца и внуци и правиш и такива кощунства, бе. Това са кощунства, бе. Това са кощунства, бе. В джобчето. Това са кощунства, бе. Нещо против има ли комитета? Вземете ни въздуха и... Това е общината може да има против. Ние не сме никой. Трябва към общината. Значи тук, където е това дърво, има и той е в тяхния терен, защото е още частен, нали все още е частен. Тук можеш да провериш дали има кранове, има вода, има и сонда, има и което трябва да е към. Нали, пак, тук можеш да провериш, нали, но там трябва да имаш от общината, да има писмо. Дали от паркови градини, дали от чистота, няма значение. От общината трябва да имаш писмо за туалетната. Не от частник, защото и аз мога да пиша. И сме писали много за тая туалетна. Никой не е едвал Добър ден. Да проверява.
и да я заличават, и да се оправи. Легитимирайте сега. Аз ги извика хората. Аз ви извиках. Напротив, ние ви ги извикаме преди вас. Не, аз ги Почни служители, той има телефон, аз съм се обарил.